ChatGPT ми анализира лицето и ми избра аксесуари. Написах на ChatGPT да ми анализира цветът на лицето, формата му, цветът на очите и косата ми и спрямо това да ми даде препоръка за чанта, обувки и аксесуар. Ето какво ми даде като препоръка. Тъй като кожата ми е светла, както и косата, ChatGPT ми препоръча, че най-добрите цветове за мен са кремово, шампанско, бежево, корал, зелено и така нататък. Като за чанта ми препоръча тази от Michael Kors, която всъщност доста ми харесва и мисля, че има много неща, с които да я съчетая. За обувки ми избра тези на Lil Joe. Тези обувки са супер практични, стават и за елегантна визия, както и за ежедневието. Лично според мен бих ги съчетала с много комбинации и определено имам с какво да ги нося. След това му казах да ми генерира аутфит, който би бил подходящ за чантата и обувките. ChatGPT реши да ме сложи в розова рокля, която мисля, че много добре се комбинира с чантата и обувките. Не съм на 100% сигурна, че би ги облякла точно с тази рокля, но пък определено е добра комбинация и ChatGPT се оказва, че има вкус, така че може да го ползвате за личен стилист. Ако пък ви харесват тези чанта, обувки и коле, веднага може да си ги поръчате от Outlet City BG.